Йо, хора, какво става? Ето пак сме в Лаб машина си. Да ръцка малко. Викам аз. Фри. На което оберем балансите. Ще е приклил аз на 100 тон. Да апгрейдим танка. Това е редовно да го апгрейдвате. Супер, супер редовно трябва да се апгрейдва, за да може да бъде мега яко, мега бърз, мега мощен. Плей. Я един какви бонуси ще се падна тук. Трябва пак към да внимавате. Ей, това тук черепче да не се пада. И всичко останало, което да се падне е супер. Диаманче. Нитро. Оу, е. Бум. Ааа, къде беше така? Фул резервуара. Ха-ха. Това е мелекия. Между другото. Два диаманта още. Четири. Бум. Малко пак. Този път нямаше така full negations, но по принцип зависи от това. Някой път могат много работи от това. Ами, let's go. Супер. Трябва на изход. 10 диаманта, 6 хилки. Си се призвичка. Това. Нещо за апгрейдим още. Да, може да бъдем това. Сега. Ей, батъл! Я може да вкарам... Това е сигурно. Искам нов танк. Let's go. Ама, ако други цъхна при това някакво. Супер. Това някакво да се скача. Просто круче за всички. Но круче по-моему. Трудно да отбира. Трепата. Казах. А, виж ги цукав. Какво става мишот? Мишот, мишот, така. Виж ги цукав. Хм. Какво правиш? Какво правиш, ей? Ти кой си? Много дух ще цъфнем. Това е
Ей, той как ще го намери от зараз сега? Пет секунди ще изчаткаш някак. Не. Аз съм първи по. Браво в съндук. Супер. Да. Your bank. Още вика 10 диамента в твоята банка. Още вика 10 диамента в твоята банка. Ето това. Това се брат диаменти. Много диаменти. Батъл? Даже от реванш бичес. Лебед. Кого тренер и тонизм? Кого все? Кого все целит? Вот это другое.
Втора позиция, какво става? Заламентен. Пишете с което решите, ако не мога се включим. Тук също мога да пишете. Това е такова, че когато не трябваш кома, пишете на бъс. Малко и като не мога да към другото. Така. Но ще ще се дотварим сандика. Ако някой ме харесва кучето, може да даде палец нагоре, да се абонира за канала ми, за още, скоро. Yes.